Давай. Какво му пречи ли като? Пречи му като няма, какво ти пречи? Да? Да. Какво ти пречи? Ма не ли така? Ма не бе, не пречи от виждости. Защото това не бъде. Но защото на нашия стила си го съдиви. Не че пречи. Ами, за това се прави на интерес. Замахна хейдите и да сложа лоптайта тука. Така бе ти, нормален ли си? Всеки магазин лоптайта зад касиетата. Вие сте служили и в Фантастико, и в промаркета, и в хранителните стоки, и в железарините. И кой? Това не върви. Не си какво. Сериозно ти говоря. Това не колко хора. Не ти. Това не си купува. Не ти е се отбая време, сигурно. Не бъдам, не знам от това. Взей ги 50 стиги, продавам ги 50 стиги на печалата. Да, лоптайт. Печалата 30 стиги. 30 стиги, аз не мога да сложа повече, защото 2 лева е. Не мога купини, като взема ги 60 стиги. Но това съм 2 лева. Не мога да сложиш повече. А това 50 стиги? Е, на това го продава, спише. Да. Да, тактиката. Два, давай за един лед и зимния.